Коледа е тук. И от векове това е бил доста прям сезон за общността на елфите. Но сега в високотехнологичния свят, в който живеем, става все по-трудно и по-трудно за елфите да впечатляват децата с флагчета и други класически играчки. Всъщност, може би бързото развитие на нашия високотехнологичен свят е на път да окаже нов вид натиск върху общността на елфите. Първо, представете си, че вие сте един елф, който работи за дядо Коледа на Северния полюс. Добре? Добре. Сега като елф, колко се тревожите за възхода на изкуствения интелект? Тоест, смятате ли, че това е заплаха за вашата работа като елф? Дали възхода на изкуствения интелект е заплаха? Изкуственият интелект няма да вземе работата на дядо Коледа, така че не се притеснявам. Често кажа не, тъй като аз се занимавам с насекоми и сега растения. И някак си за сега не усещам точно заплаха от изкуствения интелект и мисля, че може и да няма, защото все пак той няма да успее да направи също това, което ще направя аз. Изобщо, тъй като вие като елфите имате магията или защо? Ами, не мисля, че изкуственият интелект може би ще превземе точно тази сфера на елфите. Заплаха е, според мен е заплаха. Така, на мен ми е трудно малко да си се представя като елф, но предполагам, че елфите нямат много по-различно мислене от хората. Пък аз като човек смятам, че изкуственият интелект може да бъде заплаха, стига да не надвишава някакво определено ниво. Да, може би това ще ми е отговор. Хипотетично, ако това ще стане и вие елфите бъдете заменени от машини, които раздават подаръци. Може би да. Или произвеждат подаръци, защото и дядо Коледа ги раздава. Да, но по-добре от вас, по-бързо и по-добре от вас. Какъв е следващия ви ход като елф? Ако остана с работа. Бихте ли се преместили от Северния полюс, за да намерите нова работа? Може би ще отида на някоя друга планета, където ще се надявам изкуственият интелект да няма такава почва на развитие. Друга планета, не друго място в света, първо да... Първо междугалактически пътувания. Друго място в света. Ако няма да успея да намеря работа там, където живея, да. Аз ще съм принудена да се преместя. Да, разбира се. Не знам, зависи какво мога да правя. Ако съм специализиран само в правенето на подаръци, трябва да отида в някоя фирма за правене на подаръци, ама той в тия фирми сигурно също изкуственият интелект ще е развит. Така че просто ми се струва, че друга планета ще е възможността. С вашите квалификации като елф, какви видове работа ще търсите, ако това ще стане? Ще се търся по своята професия. Ще търся основно по своето направление работа. Но ако и там няма да успея, вече ще търся това, което ще ми предложат. Ще се опитам да приема. Защото няма да имам друг избор. Да, пак като елф. Добре. Ако вие елфите бъдете заменени от изкуствения интелект, смятате ли, че дядо Коледа трябва да ви даде някакъв вид обезщетение? Универсален базов доход? Как така? Запознат ли сте с това понятие за универсален базов доход? Нещо като обезщетение за това, че съм си загубил работата? Да, така че в този случай мисля, че това би било като някаква награда за това, че като награда за цялата работа, която сте направили през всичките години. Векове, дори векове, да. Всички играчки, които сте направили за децата около света. По принцип, да, това ще бъде доста приятно. Някакси, да, това трябва да се направи нещо такова, но сега никой не го прави. Да, смятам, че трябва да даде базов доход или понякога не даде някакъв доход, да може би да помогне за осигуряването ми на друга работа. Смятам, че трябва, да. За да ми помогне да си намеря работа, защото не ми изглежда лесна работа. Разбира се. Да, изкуственият интелект всички ни заплашва просто на едно или друго ниво и не знам, намирането на работа по-трудно ще става. Може би. Какво бихте направили с вашия универсален базов доход? Тъй като ще се местя, ще го запазя за по-нататъчните си разходи, за преживяване, за
Защото аз няма да си намеря работа веднага и ще ми трябва за някакви пари да живея. Разбира се. Да. Ами, на първо място ще гледам така да живея икономично, за да мога максимално дълго време да имам възможност да си търся работа. И какво друго? Зависи какъв е той. Ако е много голям този доход и ако не ми се налага да работя нещо друго, може би сам ще произвеждам подаръци и ще ги давам на хората, защото в един момент хората, ако разберат, че подаръците им ги прави изкуствен интелект, те няма да са много щастливи, според мен. Да, човешкият елемент трябва да е на лице. Не знам, ще го вложа в нещо, може би в образование към друга сфера или нещо подобно, което ще ми помогне да се преквалифицирам. Мислите ли, че изкуственият интелект дори може да се конкурира с това, че вие, елфите, сте способни на магия? Тоест, дали в един момент изкуственият интелект ще може да прави магия? Това ли ме питате или... Не, дали самият изкуствен интелект може да се бори с това, че вие сте способни на магия? Аха. И по някакъв начин да се опита да ни попречи. Да. По принцип аз мисля, че да, той има възможност да измести от много работи, но не от всички. Плюс това той не може да направи също, което да направи човек. Но той може да му помогне да направи. Но не знам, често да кажа. Аз не се интересувам толкова от изкуствен интелект и не съм толкова запозната. Но все пак си мисля, че той напълно няма да може да измести човек. Защото много машини се нуждаят от надмесата на човек. Даже ако една машина ще измести 100 позиции, все пак трябва да има една позиция на човек, който да я управлява, защото тя не може напълно. За сега е така. По-натам не знам какво ще стане. Може и този един човек да го измести. Но за сега винаги трябва да има намеса на човек. Ами сигурно ще се опита да ни попречи, защото изкуственият интелект той по принцип цели да дойде на мястото на човека, нали така? Но, или на елфа в случая, но изкуственият интелект никога няма да може нито да прави магия, нито да прави много неща, които хората правят. Примерно аз съм музикант. Вижте, изкуственият интелект не може да седне на пианото и да изсвири един концерт. Просто няма да е същото. Така че най-вероятно ще иска да попречи на тези човешки неща, които той не може да придобие, да развие, да. Ако приемем, че изкуственият интелект не може да се конкурира с това, че вие елфите сте способни на магия, какъв вид магия бихте ли казали е най-добрият вид да се борим срещу изкуствения интелект като елф? Аз мисля, че ние не можем да се борим с него. Не можем. Бихте ли казали, че ученето и овладяването на магия е най-добрият начин хората да се борят с изкуствения интелект? Ами да, бих казал. Мисля, че няма как да стане, защото то се развива. И сега почна доста масово да се развива. И не мисля, че толкова много ще успеем да... Защото много от хората, елементарно, аз сега забелязах, че много от хората, за да завършат университета, използват изкуствен интелект за написание на всичко това. То, щом до това, тази степен стигна, то не знам дали хората ще успеят да се откажат от него, защото твърде много им помага и твърде много проблеми им решават, които те не могат да решат сами. И те ги решават за няколко секунди, вместо да седиш с дни да го опитваш и да го направиш. Аз затова мисля, че най-вероятно хората няма да искат. За какъв вид магия говорим в този случай? Защото има различни видове. Например, има магията, която виждаме в Хари Потър, Експелиармус и така нататък. Има и трикове с карти. Това е доста интересен въпрос, не знам как да отговоря. Има и вълшебството на самата Коледа, т.е. това да сме близо до тези, които обичаме. Това не е достатъчно силно, мощно да се бори. Да се борим срещу изкуствения интелект. За сега аз не виждам смисъл да се борим с изкуствения интелект. Но може би в бъдещето ще има, но за сега не мисля. Добре. Помага доста. Ами, елфите на първо място са най-добри с това, че правят хората щастливи. Ако произвеждат подаръци и Дядо Коледа тези подаръци ги разпространява, то това е целта хората да бъдат щастливи. И смятам, че това е най-добрия вид магия. Просто да правим добро
и да се опитаме така да живеем в съгласие и въобще да не се чепкаме, да не се караме, въобще да правим хората щастливи както можем. Да, може би изкуственият интелект никой не може да замени това вълшебство, за което говорим, колкото и да напредва, никой няма да може да замени това вълшебство. Да се доближим до духовното, нали, до нашата душа, до душите на... обичаме. Точно така, до тези, които обичаме, да. Белиз. След векове на Северния полюс, аз бих похарчил универсалния си базов доход за преместването си в Белиз, като елф. Но точно както може да ни е трудно да си представим себе си като магически производители на подаръци, за много от нас е трудно да си представим степента, до която изкуственият интелект ще повлияе на нашата работа, нашата цел, самият ни начин на живот. Като напредък от всякакъв вид, има потенциал за нещо удивително, точно както има потенциал за нещо ужасяващо. Но като всякакъв вид интелект, този потенциал зависи от това какво се преподава, какво се научава и от кого. Например, благодарение на всички невероятни, нищо не подозиращи непознати, които отговориха на въпросите ми този сезон, моето потенциално подобрение в този прекрасен език продължава да расте. Може би, без дори да го осъзнава, всеки от вас ми е научил на нещо ново, което колективно означава, че аз съм научил толкова много, докато продължавам да се стремя да стана само малко по-добър, отколкото бях вчера. И така, както ни напомня този вълшебен сезон, ако ние успеем да се упражняваме и да запазим интелекта си да бъдем мили, приветливи, помагащи, благодарни, подкрепящи, смеещи се, учещи, даващи, преподаващи и обичащи. Това е вид магия, която не изисква битка, защото може да бъде споделена с всякакъв вид интелект, дори с изкуствения вариант. Ако помним да запазим тези принципи и ценности като основополагащ камък, винаги ще знаем къде да се върнем, независимо къде ще ни отведе този непредсказуем произволен път след това. Весели празници, мой непознат зрител, и до следващия път. Това беше Real Random.